И здравейте, Здравейте, хора! Навънка съм, така е така. Навънка сме. Да. И сега гледаме за бял БМВ, за да може да снимам Алекс, защото аз съм снимал с бял Мерцедес и бял и черна Мерцедеска. И тя сега снима с черна БМВ и сега иска да се снима с бял БМВ, за да може да сме ги същи. Гледайте в TikTok Билян Цветанов и ще видите, че се е снимало. Майко, тук по им Дай да се мърднем, защото почне ми се заде пътега. На колко е часа? Не знам. 15 минути трябва от нас. И аз така. И половина трябва да си в вас ли? Да. Това ще бъде... Да се опада на мама. И... Аз нямам батерия на моят телефон. И искам да се пребера да го зареда. Тебе това не е пиян. Ама не знам удобно на бял. Искаш да се снима. Не. Мен вече не ми се снима, искам... Ами искам да ти бял, ще не снима. Абе, айде са нищо. Телефон. Това ми е другия телефон, ако мога ще се опитам да го ползвам, когато се пребера. Не знам кога ще направим фен срещу. Може би другата година. Чак другата година. И я видим каква песен ще ми даде. Вижте, хора. Щом пръсня. Мгър. Ами това не ми е песен. Да. Как си снимам, хора? Как си снимам? Не знам. Ям къде? Ето. Ето тук сме. Който го знае това да коментира да коментира. Ето тук. Нямат място на масата. Нямате място и да ме весь класата. На къде ще ходим? Не сме храна. Ами да. Абе имаш ли такова? Не, Какво? няма. Не? Защото всички ми казват, че трябва такова да имам. Е така трябва така да се Да, вкара. всички казват, няма как да го нямаш. И то те му сигурно не си много дай. И аз нямам и на другия. И на другия и на тоя. Я стой. Я виж. Опа! Хора, вижте. Това е ключ от истински Мерцедес. Ами. Това е на мама от колата. И тя го забрави в мене, може да отиваме до колата. Хора, да ходим. Отивай към колата му. Такова тия. Това по принцип е така, ама моето е така, не може да се разпъва. Хора, във вторник ще сме на басейн. Да. Как Само, че можем къде да? мама е паркирала Мерцедес. Можем да снимаме пардове, защото ние забравихме. Да, и можем да снимаме парта вече. Защото ние не го снимахме, защото не го знаехме. Ма твоето не може така, както аз си го слагам. Искаш го занеса във вторника, за да може да Оп. го сложим. Аз това моето, защото може моето да се разтяга и то много. Да, Аз моето това ще го взема и твоето. и моето да го взема. Гледай. Оп. Стой, стой. Значи се ще... Ще не знам. Колата на мама, само че къде е колата на мама. Днеска не съм ходила. Стара, бе. Не, това тук. Това са те мисля, че от моя блок. Извинявайте, ако нещо ви друсвам, просто нямам камерамен.
Е, така да ни снимам. Знаеш ли, че ще ми купуват GoPro? Ще ми купуват. И ще мога да се снимам. Е, да бе, къде е? Не знам. Къде е? Не знам. О, пак. Не знам къде има паркировката, не знам номера. Няма да ви го казвам, защото... Че мам ще ми се е такса. Ако знаете къде сме ние, може да дойдете. Но няма да казваме. Да, тайна. Ако го знаете, може да се срещнем и да бъдете в нашото видео, ако искате. Ако не... Не. Знам, че не мога да плата и... Ще снимам видео под водата, как само е така се цимбуркам. Този телефон може ли под вода? Не, ама си взема това, къде така се слага в това. Да стане, защото... Беше ставало, аз бях с едно такова и нищо ми нямаше. Слушай, сложи го и го намокри, напълни. Имаше такава тапичка. Каква За та? вода. В чешмата да сложиш, да се напълни вода. Да, имам. Ами слагаш я, слагаш телефона в това, слагаш пълниш водата, слагаш това, турбичката с телефона и видим. Окей. Само че с това ще го пробвам. Не е зеления ми, а друга, където така се разтваря. Защото искаш него ли да се повреди? Не. Ама не, аз бях под душа с това, където е... Нещо служи го, докато се изкъпеш. Аз няма да се къпа, не искам, аз сигурно се къпах, бе, какво искаш? Не се ли къпеш всеки ден? Не. Всеки ден. Вот. Няма да ходя на мръсна. Това ще ти развали скалпа, бе, ти добре ли си? Не бе, не косата. Ми ти как ще си, бе? Тялото. Ти как ще си, бе? Ти Дай. вече не мъртви. БМВ. Обърка се 300 пъти. Колко часа? Часа не знам колко. Часа госпожо. И 21. Сега трябва да тръгвам. Защото 300 аз съм в нас. Да. И няма да можем да влезем в колата на мама. За жалост. Папа ми се... Вече май тук. Ето я кола. Къде? Нали знаеш, че ни чуват? Майка. Не чуе. Окей, айде. Трябва да се прибираме. Хора, мисля, че това ще бъде Ден. ден. Това е Ден едно. ден едно, как се разхождам или кой ден, две ли? Ден едно. Не сме се разхождали. Това е ден едно, да се разхождаме. Да. Така спресет. И хора, това ще бъде от Чао. нас. Чао!